Епа, поздрав дечки, поздрави, добре дойдохте во новото видео. Денеска ще правиме денеска како ми е моето куче сладко. И кажем колко да стигне лайко. Ние не ми кажем 100 лайка да вас стигне ово видео. Да го шерните и да се субскрайбните. Еве сме сега, помниме. Ovo video, se gledamo naredno video, čao!